Тя е малка, тя не е. Ето и една бабушка за финал. За около час и половина успяхме да хванем 30 на риби, между които 5-6 вида, най-различни. И платики, и бабушки, и червеноперки, и един подвид на платиката. Тъй наречената бабка. Наистина времето ни притиска много. Трябва вече да тръгваме, за да не изпуснем полета за София. Иначе с удоволствие бихме останали да ловим и да дочакаме по-едрите платики и едрите линове, които със сигурност ще дойдат, но по-късно през вечерта. Това беше всичко от нас.